Това ден продължава. Президентът наложи вето върху предоставянето на бронирана техника на Украина. Това е една от темите на деня, която вече намира и своите първи реакции. Мария Габриел в Дома на Европа по време на конференция, която се провежда там, направи коментар пред журналистите. Нека да чуем коментара на вицепремиера Мария Габриел. С МВР, с необходимите структури, за да бъде много ясна позицията на България. Ако този дебат ще доведе до това отново, да бъде успокоена България и гражданите за отпадналата необходимост и много ясно да заявим своята позиция на солидарност с Украина, мисля, че просто е на въпрос на време и в този случай Народното събрание да се свърши работата. На фона на преди това случилите се дебати не очаквам промяна в позицията на Народното събрание. 150 българи са блокирани в защита на блокия на предприятия си някакви мерки от Вашето министерство на Сърсия. Говорим за случая в Мюнхен. С тях, целият ми екип е във връзка с тях. В момента и консула в Мюнхен е на място. Това, което сме говорили, е с първия възможен полет да бъдат качени, за да се преберат в България. Следим ситуацията отблизо и сме реагирали абсолютно на време. Докато не се разбира се в България, няма да спрем да сме тревожни и да се грижим за тях. Може ли да се направи нещо допълнително в този случай? И така, чухте Мария Габриел от Дума на Европа, където казах, че се провежда конференцията Външно-политическата стратегия на Република България, предизвикателства и възможности. Първия коментар беше по отношение на наложеното вето от президента Радев на дарението за бронирана техника към Украина. А по втората тема, за да ви внеса все пак в някаква яснота на ситуацията, блокирани българи в Мюнхен заради големите снеговалежи държат връзка властта тук с властта и консулството на място, така че се следи обстановката. Предполагам, че в новините ще имаме повече информация. Бързам да представя моя гост. Стефан Янев е тук при мен, лидер на Български възход. Здравейте, господин Янев. Здравейте. Няма как да не ви попитам и в качеството ви на бивш министър на отбраната и като лидер на Български възход по отношение на ветото на президента. Ще дам малко повече детайли. В мотивите към ветото е отбелязано, че, цитирам, народните представители не са били достатъчно запознати с конкретните параметри на дарението, което ги поставя в невъзможност обективно да преценят дали предоставената техника е с отпаднала необходимост за нас. Какво мислите вие? Има ли такива опасения? Мисля, че няма нищо драматично в това да се налагат такива политически действия, като вето на определени законопроекти. Или в случая става въпрос за гласуването на тази помощ за Украина. В ветото и по-точно в мотивите за ветото е посочено това, което казахте, но е посочен още един мотив, че самият законопроект, самото решение е било гласувано прекалено бързо в рамките на един ден, което не е позволило на хората и в ресорните комисии, и в зала, според екипа на президента, да разберат точно същността, дълбочината на проблема, дали наистина това, което казахте, е с отпаднала необходимост. И другото, което се поставя в мотивите за вето, е, че всъщност тази техника би била необходима на Министерството на вътрешните работи в случая на кризи, аварии и при охраната на границата. Вие в момента към днешна дата, казвам така, защото не сте в момента действащ министър на отбраната, да, можете ли да анализирате е ли отпаднала тази необходимост или не за тези бронирани машини? Когато гледаме и търсим отговор на този въпрос, той трябва да стане през призмата на оценката на специалистите в Министерството на вътрешните работи. Защото тази техника е част от инвентара на Министерството на вътрешните работи. Не на отбраната. Не на отбраната. И затова отговорът трябва да се даде от гледна точка на това какви задачи те изпълняват, дали е необходима, дали е използвана, при какви условия, как би могла да бъде използвана. Този отговор е даден в един момент от тези специалисти и се казва, че тази техника е с отпаднала необходимост. Тази оценка вече е направена веднъж. Дали сега трябва да се направи нова оценка, е въпрос на политически разговор и най-вече... И експертен, вероятно. Разбира за се. За да се направи оценка, да. Политическия разговор ще даде насока дали да се направи нова оценка. В такъв смисъл го казвам. Експертите ще направят нова оценка, ако политиците смятат, че това е необходимо. Така че случаят не е толкова заплетен, не е и свързан с това, което чух от вице-премиера Габриел, с
позицията на България, солидарността с Украина и всичко останало. По-скоро се насочва един технически дебат. Чисто експертно трябва да се види. Чисто експертно и технически да се каже на къде вървим и защо и как да се направи това дарение или да не се направи. Да. Това е отговорът, който търсят политиците при новия дебат, който ще има в Народното събрание. Да видим. На базата на ветото. Да видим. Може да, да се видим. Появи нова оценка от отговорността е тяхна. Да. Благодаря ви за този отговор, защото така влязате експертно в този отговор, а не политически, защото знаем чисто политически каква е позицията на Български възход по отношение на въоръжаването на Украина в този конфликт. Чисто политически. В случая казахте експертната си гледна точка. Чисто политически въпросът с въоръжаването на Украина не стои на дневен ред. Чисто политически важният въпрос за българските граждани е въпросът с грижата на политиците за състоянието на българската армия, грижата на политиците за състоянието на Министерство на вътрешните работи и грижата на политиците за българските граждани. И сега, като казахте това, веднага ми идва въпроса как гледате на бюджета за до година и парите, които ще бъдат заделени за отбрана. Бюджетът... 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана с цел модернизация. Достатъчно ли са според вас? Бюджетът за следващата година е наистина изключително, може би, най-важният въпрос в този сезон. В края на годината, когато се гласува бюджета на държавата за следващата година. Наистина бюджетът още не е прият. Предстоят дебати, но от всички заявки, които сме чули до момента от наличната информация в публичното пространство, се налага мнението, което се защитава от много специалисти, че този бюджет не е балансиран. Този бюджет залага на определени социални плащания, които ще бъдат компенсирани с заеми, което поставя лоша перспектива пред страната. От друга страна, в този бюджет, въпреки гръмките така защитни тези на някои от управляващите, които са участвали в подготовката на бюджета, този бюджет не създава предпоставка за развитие на българската икономика, за развитие на българския бизнес. Бюджетът изглежда като един, да го кажа, счетоводен балансиран документ, който продължава да разчита на заеми вместо на развитие на икономиката. Наистина споменават се едни цифри, че се очаква икономиката да нарасне с, да кажем, около 3%, които не се споделят от други прогностични центрове европейски. Европейската комисия, например, дава по-нисък процент на икономическия растеж. Това беше една от основните критики от експерти, между другото. Да. И на практика излиза, че се прави едно инфлационно надуване на определени цифри и се разчита на не толкова на развитие на икономиката и не на антиинфлационни мерки, които ще засегнат българските граждани, а по-скоро на продължаване на инфлацията, която съществува. Връщам ви обаче на моя въпрос конкретно за тези 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. И нещо любопитно, което коментирахме миналата седмица с един друг ваш колега, казвам колега, като човек, който е бил начело на ведомството по отбраната, Николай Свинаров. За втори път той сподели една идея, която не е обсъждана от властта до момента. Целеви кредит, целеви заем, който да бъде вкаран в отбраната за по-скоростно модернизиране на техниката. Има нужда от такъв тип мислене, което е, да кажем, извън рамката на мислене, което се свикнали до момента. Какво имам предвид? Аз споделям мнението, че отбраната, българската армия, въоръжените сили са недофинансирани в последните 15-20 години. Не е имало системно обновяване, което наричаме модернизация. Не е имало системно подаване на достатъчно необходими средства в бюджетите на отбрана, за да се получат всички тези неща и балансирано да растат способностите на българската армия. В случай говорим за бюджет на отбрана, който е 2% от брутния вътрешен продукт, който на пръв поглед изглежда, че е достатъчен. Той е достатъчен за текущите нужди, но друг е въпросът дали е достатъчен за да осигури един бърз темп на модернизация, тъй като България закъснява с много от проектите за модернизация. Добре е, че през годините сме коментирали много пъти какво е необходимо, какво се случва и става въпрос за платформи в
военновъздушните сили, военноморските сили, сухопътните войски, но аз винаги съм казвал и ще го повторя още веднъж, че платформите, модернизацията, придобиването на платформите е само един етап от модернизацията. Защото от наличието на една платформа до получаването на така наречените бойни способности на въоръжените сили изисква време. Именно хората да свикнат, да работят, да се сглобят, да успеят да ги управляват. Това има и обучение, най-вероятно, което се провежда на самите... Което също изисква технологично време. Тоест, ако трябва да обобщим, добра идея, но до някъде не смятате, че толкова лесно... Добра идея, но не е лесно да се реализира, затова защото чисто поставянето на заем, който няма да влезе в бюджетната рамка и да се смята през бюджета, няма как да се получи. Той пак ще е част от бюджета. Технологията, дали ще е заем, дали ще е по отделен ред в бюджета, общо взето няма голяма разлика, предвид факта, че тези разходи задължително се отчитат в държавния бюджет. Добре, влизаме в политическите въпроси, тъй като и времето ни припира. Излезе името на Български възход като политическа формация в така унази сюжетна линия, свързана с обединението, за което призова Корнелия Нинова, лидер на БСП. За обединение в ляво център патриотични организации. Дойде вашата реакция, която категорично опроверга тези думи на госпожа Нинова. Какво е вашето обяснение? Как един друг лидер на друга партия споменава вас, Български възход, като потенциални партньори за едно обединение, пък то не е вярно? Имало ли някакви разговори, дори неформални, за да си позволят от БСП да споменат и вашата формация, в която няма нищо лошо? Въпросът е, че вие опровергахте тази информация. Няма нищо лошо, да. И аз нямам обяснение, защото такива разговори не е имало. Имаше една среща, която, ако не ме лъжи паметта, беше в началото на миналата седмица, която беше по покана на БСП. С кого се срещнахте? С лидера? Госпожа Нинова? Не, аз не съм бил на срещата, но участвахме, имаше представител на Български възход. И, аз кога от срещната тази среща, страна, извинявайте, това е важно да се каже. Госпожа Нинова била ли там не или съм не? Понеже не съм бил, няма как да ви кажа кой точно е бил. И тази среща беше, поканата беше с цел да отчетем резултатите от местните избори, там където по места сме участвали в съответни коалиции или сме подкрепили един същи кандидат. И всичко това, което се е случило като, да го кажем, варианти за подкрепа по места. Тук искам да подчертая, че ние участвахме в тази среща, защото като партия Български възход ние сме дали свобода на местните структури на Български възход да предлагат по какъв най-добър начин те са виждали и наистина участвахме в такъв тип коалиции или съвместна подкрепа. И съответно с тази нагласа отидахме на тази среща. На тази среща не е ставало въпрос, доколкото аз знам, за обсъждане на някакви общи позиции, някакви общи ценности, някакви общи визии за бъдещи коалиционни действия, така че... Към момента нямате такъв разговор. Към момента, и такава е нашата позиция, че към момента ние не водим такъв тип разговори и не мога да кажа, че такъв тип коалиция, още повече, че това се оказа, че е призив, а не е констатация. Да. Призив. Така че не мога да кажа, че в момента ние участваме в такива разговори и това не стои на дневен ред за нас. Към момента това не стои. Обаче, правите ли на база на този анализ от местните избори извод за вас, че сте се представили по-добре, когато сте заедно обединени с БСП? Да не казвам левицата, че има вече друга политическа формация с това наименование, с БСП. Не си правим нашите... По-добри ли са вашите резултати? Правим си нашите изводи. И аз ще ви кажа, че основният извод, който ние правим, че всъщност всички политически партии се представиха по-зле от очакваното в сравнение с местните коалиции, които по места се появиха и отговориха на изискванията и желанията на хората по места да направят нещо и да участват в съответните общински съвети. Така че, как точно изглежда цялостната картина и как точно би изглеждала картината при ни бъдещи избори, които не са местни, е съвсем различен въпрос. Гледате ли към финален въпрос, защото професор Александър Маринов
който е част от екипа на президента Румен Радев, пред Радио Фокус даде едно много любопитно интервю за това сдружение 3 март. Събират се в момента подписи, се проведе референдум за националния ни празник. Но той заговори за това, че това сдружение може да придобие формата на истинска партия, на политически субект. Като тази партия на практика ще олицетворява образа на господин Радев и той ще подкрепя, споделя принципите, целите и начина на правене на политика. Това разбираемо е по конституцията, докато той е президент, няма как да го оглави, няма как да оглави този проект. Но вие там някъде бихте ли подкрепили, бихте ли се обединили, хайде не подкрепили, обединили с едни такива принципи и виждания, с един такъв политически субект? Нека не ви звучи интригански въпрос, абсолютно логично е да се питат и хората. За мен е нелогично да се задава този въпрос, защото вие сама казахте, че този политически проект, т.е. не политически проект, а движение, което е събрано с една цел, обединява идеите на български граждани с една цел, можело да прерасне партия и тази партия можело да олицетворява образа на господин Радев. Да, защото той ще подкрепя това, като принцип. Това било е казано, примерно, ако го е казал господин Маринов. Ако го е казал така, чудесно. След това, ако е казал така, може би трябва да обясни какъв точно е образа на господин Радев. И оттам нататък... Не, за образа, аз ви го перефразирам. Добре, точните думи на професор Маринов са следните. Ако трябва да намеря най-точната формулировка, това не е партия на президента, но това е, ако стане партия, това е партия подкрепеща, споделяща принципите, целите и начина на правене на политика, които предлага президента Румен Радев. Това вече е точен цитат, за да съм и аз коректна към вас. Да бъде така добър да обясни принципите и начина на правене на политика от президента тогава. Но да не влизаме в детайли. Въпросът е, че българските граждани имат право да се сдружават по какъвто искат признаки, които сметнат за необходимо. Така че това са естествени процеси, но говорейки за бъдещи действия, общи или разграничавайки се от тях, ние в момента не можем да кажем да или не при условие, че не знаем каква е идеологията, каква е позицията, каква е визията, какво точно. Е, до някаква степен да имате ориентир, то не е малък, степен, защото в крайна сметка бяхте министър на президента Радев. Не знаем. До и премиер степен даже. Не знаем. Пълна степен не знаем. Така че не случайно ви питам. Нека да не коментираме неща, които не са се случили. Да. Още повече. Добре, че... разбирам ви, уважавам позицията от гледна точка на това, че все още това нещо не се е случило, за да го коментирате, но ви питам и като бивш служебен премиер. Нека да се хванем за. На президента Румен Радев. Да, нека да се хванем за логото на това движение 3 март. От какво възникна това движение 3 март и въобще целият този. Идеята за събиране на подписи и референдум. Затова, защото в част от цялостното говорене при сглобяването на некоалицията, която управлява в момента, стана въпрос, че ще се правят промени в Конституцията. Промени в Конституцията, които бяха огласени, включително и промяна на датата на националния празник. Оттам се тръгна, нали така? Оттам. Но да се върнем на промените в Конституцията, които предстои да видим тази седмица. Много пъти се е говорило за политически проект на президента. Но нека да видим какво точно ще се направи с Конституцията, защото на мен ми се струва, че надявам ще излезе... Надявам се, че скоро ще разберем. Да, скоро ще разберем, но на мен ми се струва, че вървим в посоката на един пиар. Защото, да видим. Защото е възможно промените да не минат през Конституционния съд. Да видим. Това е наистина любопитна тема, която и ние с интерес очакваме като развитие и това би следвало да се случи много скоро, всъщност, пак отново в рамките на тези дни до края на годината. Благодаря ви, господин Янев. Благодаря, очаквам ви отново, когато ще имаме и още по-ясна картина. С удоволствие.